Той е роден на 10 юни 1929. Завършил е актьорско майсторство във Витис Кръстю Сарафов. Играл е на сцените на Младежкия театър и Театър София. В продължение на почти половин век се е снимал в общо 69 филма, по които може да се изучава историята на българското кино. По-известните му роли са в Сватбите на Йоана Сен, Жребият, Няма нищо по-хубаво от лошото време, Господин Никой, Тайфун и снежни имена, Баща ми бояджията, Бъди щастлива Ани, Човекът от Ла-Манча и други. Коста Цонев обича да споделя, че е живял интересно и не се отказва от нито един преживян миг на сцената или в живота. Спиш ли, момчето ми? Дивно свети на стената. Но запомнете, че винаги има едно справедливо и чудно, велико и приказно, но... И какво има толкова в тия брилянти? Там е работата, че нищо. Чист въглерод. Дали тези негативи ще стигнат до моите хора или не, това е въпрос на подробност. Важното е, че вие сте шеф на централа, която отдавна и безвъзвратно е разшифрована. Продължавайте. Казахте... Което бих казал, червената нишка на историята. И... Разбирам. Да. Това е достатъчно. Да. Останалото след премиерата. Да.